Ладна ли си? От чего ми да рием? Хлебче ли правиш? По-ходим на гости във вас, нали? Да. Ходим на гости? Хлебче ли правиш? Да. Здравейте, приятели! По-късно пак ще има здравейте, приятели. Добре дошли в канала ми. Днес ще ходим на гости в моята приятелка Калина и ще видите как се изказваме по приятелски. Сега ще ходим на гости. Трябва ли да правиш мизери? Ами да, искам да направим предизвикателство. Добре, хайде направи предизвикателство. Ела, и ти ще го правиш. Тук съм. Вече трябва да помня. Така, сега гледам го това. Сега ще пускаме водата и трябва да налеем в чашата колкото се може повече вода без да разливаме. И който разлие вода, той губи. Разбра ли? Много интересно, наистина. Хайде. Хайде. Аз съм първи. Значи рок! Рок! Давай. Какво трябва да правя сега? Какво? Ами, трябва да наливаш вода внимателно. Колкото искаш. Ема, нали трябва да го разливам? Ами да, трябва да налиш вода. И както е догоре. Ами така е. Разлях ли? Не. И как? Аз нищо не виждам. Хем снимам, хем... То е точно на ти, бе. А, капка да пада. Не може... Готово, падна капка, давай, сега си пускаш водата. То и аз трябва да правя ти. Добре, не трябва така. Аз го дръпнах. Благодаря, мамо! Това за последно да видиш каква магийка направи. Каква магийка? Не магийка, мизерийка се казва. Да, знам. Ето. Много е красиво. Как го сътвори? Ами така. От туалетна хартия. От туалетна хартия? Също опитам да писати. И какво има туалетна хартия? Нарисувам го с най-дебелите фломастри. Това с фломастър си го отсечил? Да. Добре, добре. Виж сега. Красиво беше, що го съсипа. Виж сега. Житка, мамо. Да, красиви цветове. Добре, пак трябва да съм мивката. Добре. Ще ходим на гости вече. Ами, след стокче ми да. Да? Здравейте, приятели! Здравейте, аз съм Калина и тези лудите са ми на гости. Хайде, играйте сега. Добре. Снимаш ли? Еми, това не става нещо. Здравей. Взимам да си компюре. Хайде. Време за хапване? Да. Хайде, хапайте. Бон апети! Бон апети! Здравей! Какво играете? Не знам, ще игра с кукли, а ние тук стоим и гледаме. Интересно ли? Да. Трябва да го напише в списъка за Коледа. Което? Къщата. Това като замък нещо. Не, къщичка не. Тук идва, аз тук съм заседнала една малка играчка. Съм заседнала. Съм си мучила. Я? Тук има тук. Че не сме 12 клас. Ето. И това ще стане. Извадите ли го тук? Почти. Каква е тая къщичка? Как се казва? Да, къщата на Габи. На Габи. Някакви букуци от Хари Поп. Те ли? Яли си някакви бомбонки. Не, на Хелуин ядохме такива бомбони, Боби не го слагай там. Дай. Я да видим. Дай аз. Чакай. Давай, мамо. Аз съм. Давай двама. Ма да върти ли? Да. Ой. Япония. Какво? Вашата Япония. Аз много обичам Япония, искам да присътя. Добре. Да, бъркай ми в учебниците. Ама аз мога да го съществам. Естествено, да. И какво е това? Тук трябва... Добре, нека да го направим по-добре на земята. Виж. Какво е това? Накарай ръчичката. Спечелих Лило и Стич! Не, едно не се печели. Браво на мен. Ето, стой. One ability later. Тук това цялото трябва сега. Стой. Excuse me?
И какво се прави? Каква е целта на играта? Не мога да обясня те, че е това. Например, ако има кръг и изтеглиш квадрат, не го взимаш. Ако имаш едни и същи картички, ги взимаш. Който има много картички, печели. Ма то не трябва да се вижда. Ама къде слагат и ги на земята всичките? Да, слагаме ги всичките на земята, например, изтегваме това. Ага, да. И ако не е еднакво, пак да. Разбрах. Да. Добре, айде обърнете ги сега с гръб. Добре, обърнете ги сега. Не, просто да го обърнем, просто да. Ма всички заедно ги обърнем. Така. Айде, добре, какво сме? Айде, давай сега. Е това, с кое друго? Не. Добре, айде се върша. Ето стигне. Какво? Браво, Филипс. Ето трябва да се размешат от двата. Ето виж, аз ето как взема. Едно и също, едно и също. И тук. Ей, че айде от начало. Не, 18. По-скоро мързеливите, сигурно, не знам. Интересна ли е тази игра за 8 годишни? Намерих всичко. На Емилия? Добре. Тя за 4 годишна. Да. Еми, тя е в Италия. Добре, що ме е в Италия, действайте. Трябва пак да играем. Кой почва сега? Аз. Давай. Добре. Добре. Ми се патаха. Я. Добре. Айде следващия. Давай Емите. Давай Емс. Давай Емс. Добре, оставяй ги. Айде Боб. Дай, Боби. Аз трябва да направя шпагат и ми е много неудобно, тъй че няма да стоя в това. Добре. Си даже не показва какво се изтеква. Ей! И тебе. Давай. Стичаш. Добре. Май, ще подим. Ето как винаги тази игра с мен. Лека нощ! Хубава седмица!